Исках да те питам нещо жълто. Може ли? За да върне публиката. Всичко може да питате. Други въпрос да ще отговори. Що ти винаги отговаряш? Пази ли Нешка нейната партийна книжка? Всъщност членя на партията Нешка Роба в момента. Аз ордени, медали, грамоти. Къде ли не? Една част от тях откраднах. Пък оставиха парите. Влязаха в къщи. Много интересно. Намирал съм ордени, медали на Капала Чърша. Български Кирил Методий съм намирал. Спортни медали български съм намирал. Ми откраднаха ми ордена, нали, от японски император. Петър Велики от Русия втора, нали, беше степен. Откраднаха ми герои на социалистическия труд. Откраднаха ми... Знаете ли, че на този орден аз държах. Така, не знам защо. Да, извинявам се за иронията. Да, но ние работихме. Аз по принцип съм индиферентна към всякакви такива награди. Да. Помните ли за 70 годишнината ми? Там една Румяна ли беше? Каква беше? Тя беше министър на вътрешните работи. Бъчварова. Ага, така ли? Тя беше, нали, те ме предложили за Стара планина, а пък спор, а пък били половината против, половината, и тя казва, че денък е да тя какво общо има с културата, нали? И викам, аз взех да се смея, викам, да ме беше попитала, имам общо с физкултурата, но аз го отказах. Първо, не ме интересуват ордените, наистина. Надали ще ми ги сложат на възглавничка и ще ги носят пред ковчега. И за какво са ми. Но има неща, на които държа. Герой на социалистическия труд държи. Вече. Да. Защото се трудиха. И здраво се трудихме. Но аз и в капитализма се трудя здраво и се трудих. Но няма ордени. Ма не ме интересува. Напротив, имам, знаете ли колко почетни знаци? Мога ли да кажа нещо? Разбира. От двамата президенти. Кои двама? И от Първанов, и от Румен Радев имам почетен знак. Да. А от Плевнелиев? И от министри. Нямаме от Плевнелиев почетен Плевнелиев, знак. Плевнелиев... Що така? Аз имам особено отношение към този човек. Съжалявам много. И то е? Ми то се разбира какво е. Какво е? Аз съм казала, че не желая да използвам езика, който те използват. Този човек просто като президент не прояви характер. Той, ето и сега с Соломон Паси, толкова грозна история. Те били евроатлантици. Ами аз да кажа ли, че подкрепям панславизма? Не. Съкън? Не, аз Съкън. Не подкрепям. Аз съм българка. Аз искам България да има своя облик. Аз искам да запазим нашата култура. Аз не искам да ми натрапват чужди култури. Аз ги уважавам и достатъчно навлизам в тях. Но не искам да ми забраняват. Не искам да ми забраняват, не искам да ми говорят колко съм изостанала, колко децата не трябва да знаят това, колко нашата история не е такава. Плевнелиев се оказа човек без лице. Не отговори Нешка за партийната книжка. Пази ли я? Не знам, не. Не знае къде е. За какво да я пази? Ама член ли е на партията Робе в момента? Аз не съм БСП. Член на партията от много години. Не съм знаел. Но не го размахвам, защото не съм си променила идеите. Аз вярвам. Ами аз сега пък почвам се грижа за БСП. Все като Нешка не е в БСП. А защо трябва означава, да бъде? Че те, ами защото те са изгубили наистина почва, корени. Ами... А най-малкото пък им трябва някой, който да ги удря по главата време време и да им казва какво правите. Защо? Къде напротив. Критика им трябва. Мога ли да цитирам Ленин? Разбира се. Аз го бях тук цитирала. Тук е само за това. Ние за какво организирахме това студио? Само за Ленин. Аз го бях цитирала 89-та година, когато моята партия ме беше обявила за враг с партиен билет. Аз бях цитирала Ленин. Няма бъдеще партия,
която защитава собствените си негодници. Така че, когато аз казвам нещо, аз не го правя, защото търся някакви активи или искам на някой да се харесам. Аз го казвам, защото мисля, че може би ще бъде чуто. Та, когато Корнелия Нинова изчисти партията от някои хора, аз бях за нея. Когато Корнелия Нинова беше шеф на тази партия по време на... когато партията беше в опозиция, в много случаи бях за нея. Когато взеха да се карат публично с Румен Радев, на мен нещата не ми са ясни. И казах, тези крамоли не бива да имат публичен характер. Разберете се, за какво става въпрос. Когато обаче Корнелия Нинова влезе в управлението, аз подкрепих това, защото тя очерта ясни червени линии. Спазили ги. Една след друга бяха пристъпвани и единственото решение беше БСП да каже, ние сме обещали на нашите избиратели. Ние напускаме. Сега всички много държат на избирателите си. Айде бе! От друга страна, ето, в момента, когато трябваше да се избере председател на Народното събрание, аз подкрепям решението на Корнелия Нинова. Да. И смятам, че трябваше да бъде Вежди Рашидов. Както и да го замерят, той е най-възрастният, той е най-олегналият, той е най-знаещият в парламентаризма. Всички имаме кривици. Всички. Трябваше ли да проработи Народното събрание? Трябваше. Тогава? Щяха ли да се замерят още колко струва на ден? Не знам. Един работен ден на Народното събрание колко струва? Скъпо е. Трябва да им го удържат от заплатите. Има ли ден без решение? Няма надница. Искам да апострофирам Нешка Робева и да й кажа, че Ленин не е прав. Дека цитирам отново Ленин. Няма бъдеще партия, която защитава собственици и негодници. Yeah. Аз сещам за ГЕРБ. 15 години си е бъдеще за една партия, нали така? Дори 20 на години. Минало е. Защитиха си негодниците и продължава да си ги защитават негодниците. Ето, че има бъдеще партия, която си защитава негодниците. На чисто феодален принцип, на чисто е така. Така че Ленин не е много... Когато Ленин говори според мен за бъдеще, той не визира период от 10-15 да, години. Говори. Но за... тук има нещо, столетия. Което аз искам да задам този въпрос и да попитам тези юнаци от ПП, които се борят срещу корупцията. Аз бих искала, както всеки ден те застават и като опевачки обясняват как какво беше на Калотино и как за бабите и как за младите, като да, че ли има идиоти, които да им вярват. Да, нали? Какво? По същия начин всеки ден да застават на трибуната на Народното събрание и да се обръщат към Херо Мустафа ли е още? Още е, макар че каже, си ходи. Да си ходи. Голяма загуба няма да бъде. И да задават въпроса. Госпожо Мустафа, когато обявихте списъка на Магницки, вие казахте, че в този списък има български политик на високо ниво. И не съобщихте името му. Ние настояваме да съобщите името на този политик, защото във властта той е опасен за интересите на България. Той ви е абсолютно подчинен. И когато видях един шеф на партия да вика, ние сме против Русия, ние трябва да дадем оръжие. И се сети какво се случва в този живот. Аз отдавна се сетих. Разбрах. Още тогава се сетих. Въпросът е, хайде господа борещи се, както Христо Иванов, те били демократи, както ПП, всички до едни, БСП, Възраждане, всички, всеки ден от трибуната на Народното събрание трябва да искат отговор от Херо Мустафа. Отговор. Кой, кой е този български политик?
Бре, и тя днешка сега отне думата и ви засрами всички журналисти, включително и мене. Те никога не за този въпрос. Абе, кой е този политик, който е в списъка Магницки? Ето, питаме сега. Аз не, и не, всеки ден. Крия се зад гърба на Нешка и питам аз. Всеки ден. Не Що? Вие, не а аз. От трибуната на Народното събрание. И когато, един от тях застане и каже, аз всеки ден ще задам този въпрос, докато не получа отговор, защото мой народ ме е изпратил. Тогава ще разберем, че има политик, който работи за народа си. Ето, питахте. Да. Кой политик да подкрепим? Абе, негодниците имат бъдеще. Така, такова впечатление оставаме ние. Вижте, така беше света няма да бъде... Така сме си ние, такова синия племя. Значи, света не може да бъде само от положителни, позитивни, нали, и отрицателни. Значи, трябва да има баланс. Да. Както в момента, когато се видя какво става с еднополюсния модел. Аз, например, за първи път така силно осъзнах, че Европа зависи абсолютно от Америка. Че много други държави зависят от Америка. Че само думата на Америка се слуша. И почваш да мислиш какви зависимости има. Има страшно много зависимости, които ние не знаем. Защо се казва, че Германия може да е икономически развита, но тя е окупирана държава. И ти разбираш, че тя е окупирана, защото иначе как ще си разруши сама икономиката? Как ще се откаже от евтиния руски газ? Нали? Защо смесиха бизнеса с политиката? Кой го направи? Путин ли го направи пръв? И когато обясняват като някакви папагали, Путин налага така, Путин извива ръцете с газа, Путин извива ръцете с еди какво си. Еми, хубаво да, ама най-напред вие му извихте ръцете. Нали? И той отговаря на вашите действия. Защото има един диалектически закон. Всяко действие има равно и в обратна посока, какво беше, с еднаква сила противодействие. Той диалектически ли е този закон, не е ли физически? Физически, може би, да. Но и диалектически. Да. Много ми е приятно с тебе. Ние си говорим на ти извън камерата, обаче ти веднага пред камерата започваш на вие. Ами, не знам, респектирам и така объркахме, си. Много е смешно, че объркахме няколко пъти ти, вие. Ще ни го простят. Аз малко се притеснявам, защото напоследък толкова често се явявам, че заприличах на Зеленски. Не е така. Просто... Тък му казваш, че няма кой да говори, по сега, че много те канят. Или едното, или другото. Просто започвам да повтарям и... Не. Освен това, тук се предполага, че има една млада и работеща аудитория. Дори да не са съгласни с тебе, те ако са нормални хора, известни и разбрани, плуралистични, те ще чуят Нешка. Независимо, че може и прозвучи като... Нешка, като застаряваш конспиратор. Много ми се иска да поспорим. Да, но тук нали? Нямаше с кого да поспориш. Тези хора, една голяма част от хората във Фейсбук, те или приемат възторжено, или отхвърлят с цялата си умраза. А разговор изчезна. Разговор няма. Уж имаме комуникация, няма. Обаче ние се затваряме. Да. Заключваш го, той е много ме дразни, другия е само с приятели. Добре, шепсу. Мотивирайте се. Кажете, съвсем скоро ми се... Що се мотивираме, като мога да даваме квалификации? Ей, да. Кой си е глупак, другия е купен, третия... Да. Какво мисли за това, скоро което... Скоро един демократ ми беше написал в месенджера. Тапанарко! Вижте, това ме разсмива, защото знам, че не съм тапанарка. Да. Това поне ми е ясно. И той казва, кой ти каза, че демократите ще се обединят с ГЕРБ? Предположила е Нешка. Не, казах, те си го казаха и го показаха. Не се ли обединяват? Ще видим. Рано да се каже. Искам да ти кажа нещо, ма така за хляба да си поговорим. Ние от 2 години хляб нямаме. И сега продуценти са нашите зрители, те ни дават по някакъв лев в разни такива платформи за плащане. Имам такъв въпрос и към зрителите, и към Нешка. Колко хора на този разговор ще им е интересен, това първо, и второ, колко хора ще кажат, бе, ще дадем 5 лева, защото Нешка говори при Карбовски. В крайна края всичко опира до хляба. И как смяташ, че... Ти как издържа първо? И как смяташ, че ние ще издържим,
когато става дума за 5 лева, а те искат да слушат, примерно за баба Ванга, искат примерно да слушат жълти неща, нали, за тебе. А ти им говориш за Достоевски. Отново напомням, платформите са Revolut, PayPal, съжалявам, че го правя, и Patreon. Аз в момента правя, да си призная пред публиката, правя едни с аутоморталите с гости, които не са на рейтингови. Всъщност, това е изключително рейтингов разговор. Въпросът е, че технологията, хората, твоите примерно самишници или връзници, те не разполагат с технологията YouTube повечето. Да. И затова казвам, питайте майка си или покажете на майка си на, или на баба си. Питайте баба си. Не, не, чак толкова не. Е, как не? Покажете го това на майка си и го дайте да го гледа, ще видите, че ще имате, няма да имате проблем с джобните. Както и ние се надяваме да няма проблем с джобните, защото не знам ли колко път си гледам телефона, тук ми пускат по 5 лева, докато си говорим с тебе. Аз не знам как става това. Добре, от телефон, с телефона трябва да имаш банкова сметка, не? А как? Не. В смисъл, тя е виртуална. Компютърна програма, която се държи като банк. Сега ще ти обясня как аз го разбирам. Също не съм много в часа, но дай, това ще стане смешно. Значи, гледай сега. Ама може би много хора искат да им се обясни. Ами да, сега ще опитам аз да обясня какво разбирам аз. Един човек има банкова сметка и той може да пусне в Revolut. И Revolut може да пусне в банкова сметка. Въпросът е, че... Обаче трябва да знам какво е това Revolut. Това е програмата, която се държи като банка. В момента, в който аз вече тук имам 1000 лева, в момента имам 1000 лева, и ти имаш тая програма, аз мога да ти ги пусна на тебе. Те вече не са, не циркулират между банките, а циркулират между телефоните и те пак с, наистина са стойност, не са това просто измислени. Това ще го науча. Ще го науча не, и ще го правя, защото да. За мен е обидно. Аз в много канали чувам, а това са канали, където има стойностни предавания да. И хората разчитат наистина... Да, освен това нещо е богата, както знаете. Богата ли си? Аз съм много богата. Колко? Ами, аз така казвам на моите момичета и момчета. Не мога да ви направя финансово богати, но мога да ви найма най-добрите учители и да ви дам знания, които никой не може да ви открадне. Нито инфлация, нито кръци. Нито времето. Нито, да. Има исторически момент тук. Аз показах какво е Revolut на Нешка и чакаме Revolut да ни се обадят и да се издължат малко така. Това е много хубаво, защото тук почти няма такси. Много са минимални таксите. И се надявам, между другото, някой път ми пишат в съобщението, като пращат 5 лева, пишат, не съм съгласен с тебе, но искам да те има. Да. Ето това е хората, които се стремим и искаме да ни подкрепят. Защото опитваме се да кажем нещо много просто с това участие в YouTube. Монетата има и друга страна. Благодаря, Нешка Рогава. Чудесна си. И аз благодаря.